Чуйте, всички славяни, не стойте безгласни повече. И не бойте се от новия език. Бог е един. Византийският император ни заръча да прославим християнството на славянски език. И ние тръгнахме и се срещнахме с много народи. В Венеция ни казаха, че Бог говори само на 3 езика. А ние ги преборихме с аргументи, че пред Бог сме равни. Брат ми загина, но делото остави на мен, а аз го предавам на моите ученици. Светиите си отидоха, но светлината им не угасна. Добре дошли. В България буквите ще намерят своя дом. От окръжностите на глаголицата се раждат линиите на новото слово. Кирилица – езикът на народа. Днес кирилицата е езикът на милиони хора в множество държави. И светлината не угасва, защото живее във всяка сричка. Върви!